Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни рецепти. В този брой сме заедно с Мими от ресторант Soma Vital Food. Здравей, Мими! Здрасти! Радвам се, че ни гостуваш. Сега ще направиш ти една рецепта за любимата ми супа в вашия ресторант. Тя е много, за мен е много вкусна. Сигурно имаш отзиви от други. Да, това е най-вкусната от суровите супи, която сме приготвили до сега. Кажи малко повече за ресторанта. Ами, ястията, които приготвяме, са растителен произход всъщност, като изключение прави единствено меда. По обясними причини. Да. Сурова храна приготвяме предимно през лятото, като имаме обедно меню от вторник до петък. Всеки ден приготвяме супичка и основно. В основното меню включваме сурови супи обикновено и основни ястия. Салатки, голям избор, крекери сурови също предлагаме. Да, аз изпомням при вас бях на суровоядска сватба. А, да. И тогава имаше голямо изобилие от най-различни нетермично обработени храни. Много крекери бяха, много вкусни. Ами да, по предварителна заявка приготвяме и такива неща. Да. Добре, сега ще се радвам да ни покажеш тази рецепта. Аз също. Така, рецептата, която ще ви представя, от менюто се нарича доматеница. Това е доматена супа. Тя включва един красив домат, средно голям, босиликово песто, домашно приготвено. Под това видео ще видите и линк към рецептата за въпросното песто, магданоз. Така, това е достатъчно за една порция. Половин скилитка чесън, сега ще си отрежем. Вече чесъна зависи от вас, може да го пропуснете, но аз лично го препоръчвам, особено зимно време. Кашу около 50 грама, като може да бъде и предварително накиснато, това даже е по-добрия вариант. Съставката, подправката, която го прави така апетитно и вкусно, е тимиончето. Сол слагаме на вкуса, приблизително половин чайна лъжичка, а тимиона слагаме 2 чайни лъжички горе-долу. И шарен пипер, който си го стръгваме прясно. И вода, естествено. Така, започваме с рязането на доматчето. Нарязваме го така на по-дребни купчета, за да сме сигурни, че ще го завърти хубаво блендера. Редим отдолу първо доматчето и след това магданоза и най-накрая твърдите съставки, а именно кашуто и чесъна. Така, магданоза грубо го нарязваме, половин скилитка чесън, босиликовото песто слагаме, значи това е чайна лъжичка, пак слагаме на вкус, ама горе-долу 3 чайни лъжички. Така. И от кимиончето около 2 чайни лъжички. Това е голямо количество, но си заслужава. И щипка сол. Шареното пиперче настъргваме. То вече е по желание, ако обичате по-пикантно, слагате повече. Вода слагаме около 200 мл. Така и кашуто. Супичката е готова. Ако ви се струва по-гъста, може да добавите и малко повече вода. И сега ще ви покажа и как я украсяваме, тъй като знаете, че окото е това, което храни първоначално. Така, това е босиликовото песто. Правим една спиралка, започвайки от средата. Така че спиралката се накъсва, не трябва да ни притеснява.
И после очертаваме от вън навътре. Получава се нещо като цветенце. Та-дам! Това е нашата доматеница. Ако искате да я опитате, заповядайте в Сома и не си я пригответе самички.